И така, говори бай брадър. Мути да се яви в изповедалнята. Не се налага вече. Здравей, Мути, благодаря ти, че си отново в салончето. Какво ти е мнението? Кой според тебе трябва да остане оттам да тръгнем в къщата? Според те 4 човека. Имаме нов участник. Какво ти е мнението за него? Нека първо да кажем кои са номинирани на тази вечер, да припомним, защото има хора, които най-вероятно са забравили. Михаел Овцата, Иван, Стефани, бременната и най-новият участник в предаването, който при няколко дни влезе. Това е Валентин. Аз него не го познавам, но имах възможността да видя така някакво негови изяви в предаването. Все още нямам никакви предположения, нали, дали той би останал, защото най-вероятно има да покаже още неща. Но аз директно мога да кажа, че най-вероятно Иван ще напусне тази вечер на Big Brother по същата причина като мен, понеже сме много толерантни и на хората не им харесва такава агресия, която той проявява през цялото време. Но малко съм пред дилема дали Стефани или Иван, защото има много хора, които казват, че най-вероятно Стефани ще напусне, защото място е вкъщи като бременна вече. Победител, аз пак си казвам това, което казах миналата седмица на излизането ми, че аз смятам, че Елена има качества за победител и до този момент моето мнение е, че Елена трябва да е победител. Но за спасение тази вечер да се спаси овцата Михаел, защото тя наистина има какво да покаже все още. Наистина тя не е това момиче, което всички виждат агресивно, да вика за щяло и нещяло. Тя повишава може би тон, защото се опитва по някакъв начин да бъде чута, понеже тя е такава най-вероятно и в реалния живот. Ние не се познаваме все още навън, но успяхме да изградим един така близък контакт, да стане малко по-близки с нея и аз затова си позволявах да наричам и стига да й казвам. Но аз смятам, все още съм намерен, че тя е добър човек и има какво да покаже. А ти какви предположения имаш? Ами, аз като тебе съм на мнение, че май Иванката ще си замине. За мен малко ми идва too much това викане, тряскане. Не ми е приятно, честно си го призная. Това, което виждам, предполагам е добър човек, но... Аз го познах като по-добър човек и наистина аз дори самия аз имах сблъсък с него, но беше показано за много кратко, понеже се развиха нещата малко по-грубо и най-вероятно това не искаше да го покаже в тази и мен и него, но имахме сблъсък с него, но после изговаряхме отношенията и дори станахме малко по-близки, бих казал. Аз бях там със всеки един от къщата близък, това са видя и на излизането ми по какъв начин ме изпратиха, така че аз вярвам, че той е добър човек и пак искам да припомня, че самата обстановка къща предразполага за това да са малко по-агресивни и малко по-немислещи, защото там се действа импулсивно къща. На този секунди нещата може да се променят